Каравана Фен Диамант 2008 година. 6 метра и 50, нов нос с документи за регистрация. Подходяща както за стационарно, за целогодишно живеене, така и за тегляне, защото е двуосна и се дърпа сравнително лесно. Вътре е сепаре, отдясно до входа, много хубав кухненски ъгъл с мивка, котлони. Тук е и управлението на караваната, управлението на бойлера, топлата вода, подовото отопление. Има климатик, дометик, работи. Голям хладилник с отделна камера. Дометик. Печката за отопление е комбинирана на газ и на ток. Ето го управлението. Штори комарници, разбира се, навсякъде. Голяма френска спалня. И в задната част отделно помещение, отделно баня и тоалетна. Тук спокойно тоалетната може да се замени с тоалетна с стационарно ползване или с химическа тоалетна на Тетфорд. Цената, за която я продаваме, е 16 500. Разкошна каравана. Штори комарници, просветки, всякакви видове светлини. Заповядайте на паркинга ни в София. Ще ви покажем как функционират уредите и системите. И ако е ваша, я отмъквайте.